Добре, Гарфилд, донеси злодеите. Добре, сега ще ги донеса. Добре, ето ги злодеите. Сега. О, точно тези ли? Те са слабаци! Те са най-слабите, които съм виждал! Спри да ги... Как беше думата? Спри да им се караш. Ти даже не ги познаваш. Да, вярно е, но аз се карам на всички. Даже аз съм сигурен, че спри да се ядосваш, кралю, но аз съм сигурен, че даже познаваш някой от тях. Не ги познавам аз. Чакай, ти сериозно, кралю? Ти не познаваш никой от тях? Аз ги познавам. Това е черния Пит от врага на Мики Маус. Това е доктор Роботник на Соник врагът. Това е чешерския котарак. Това е Волдеморт. Това е Танос. Това е Баузър. Ти никой не познаваш? Не! Никой не познавам! Напротив! Те са ми непознати! Добре. Нека сега да видиме. Какви са... Нека се представете на краля ми и ще видиме. Здравейте, аз съм черния Пит. И аз и много искам да се отместя на Мики Маус и на Пес Патрула. Чакай, защо на Пес Патрула? Аз знам, че Мики Маус ти е враг, но защо Пес Патрула? Защото те заедно ми отнеха най-много всичкото, което имам. Сега ще ви покажа, ще ти покажа. Ето това е капитан Гуфбиард. Той е дядото на Гуфи, един от приятелите на Мики Маус. Да, знам кой е приятелят, знам кой е Гуфи. И това е майка ми, това е баба ми и това съм аз на едни други снимки. И както виждате, тук съм супер злодей. И както знаете, Мики Маус и Пес Патрула ми отнеха всичко, само като направиха едно, като победиха. И майка ми и баба ми отидоха да живеят с капитан Гуфбиард, защото осъзнаха, че аз съм злодей. Това е много добре. Да, разбирам защо си ядосан, но сега не е момента да се ядосваме. А е момента да планираме отмъщение срещу Мики Маус и Пес Патрула. Да. И срещу полицата. Аз разбрах какъв ви е планът. Да. Чуйте ме. Чакай малко. Аз забравих още за един злодей. Кой? Кой си забравил? Имаше един, който се казва Кейн. Той беше един много силен, по-силен от всичките. Той беше, мисля, че беше от някаква компютърна програма. Сериозно? Той ще е перфектният кандидат за нашата армия. Добре да го извикам ли? Да, извикай го. Добре. Здравейте, аз съм Кейн. И аз съм лидера на The Amazing Digital Circus. Здравей, Кейн, аз съм Гръбър и това е най-могъщия крал, кралят Буря. Да, аз съм кралят Буря. И ти кой си? Ти не чули, аз съм Кейн, аз съм лидера на The Amazing Digital Circus. Да бе, аз не съм те чувал никога. Ти сигурно си чувал за мен. Аз никога не съм чувал за теб. Ти си сигурно някакъв слабак. Да бе, аз съм слабак. Ще видиш, ще ти дам аз едно, че аз съм слабак. Ще видиш, че аз мога да победя всичките ти врагове. Така ли? Ще видиме. Но аз имам един проблем. Но аз имам само при едно условие ще се присъединя в армията ви. Какво? Ако ми изпееш една песен. Сериозно? Това ще е лесно. Да бе, но ти не знаеш как да пееш. Сериозно? Просто ще измамя и ще позна някоя песен. Ти сигурен си, че това ще подейства? Да, сигурен съм. Аз съм експерт по измамите. Добре, ще се съборя с теб сега. Добре, песента сега почва. Аз всеки дневно те пита на хубаво в моя дом. Да ми изключава всеки мой генератор с един бутон. Идва време за промяна. Байтите човката да няма. За това ще стана студент. Чакай малко, ти крадеш песни! Как смееш да ми казваш, че това
Аз не гледам песни! Да бе, той е песента на Крис Бой. От неговия епизод в Армия Сефин. Как смееш да крадеш това? Този епизод е класика. Как смееш? Аз мразя Крис Бой. Ти сериозно мразиш Крис Бой? Аз ще ти дам едно на тебе, че мразиш Крис Бой. Ей, сега ще видиш ти. Пусни ми, изпей някоя друга песен. О, много те мразя, Кейн. Още от сега не искам да си в армията ми.